От колко години живеете тук? От дълго ли? От дълго. Колко има беше? 59-та. 29-та ли? Да. 30 години общо. 30 години. Значи, аз не съм се тук да се питам колко години е тук. А в нелегалност тук живеели ли сте? В нелегалност? Не. Аз пак нелегално живея. Аз се обатам тук на българи. Да. Знаят двама-трима, нали? Другото общество от България хора не минават и затвора от Америка, не ме интересува. Значи, да ударим, знам го от миналото. Още 27 година го знам. Тогава съм до, да го речем, на сватбено пътешествие. Тогава се ожених. Пък чудината много са сводни. На жена ми, татко и не беше на гостирома. То тя разполага с кесията му и направиме някои разходки тук. Да. Аз съм чудвам, вие сте на 93-4 години, много сте запазен, много сте държелив. На какво се дължи това? Аз съм го чувствал. Още си има някоя разлика. Между 10-15 години сега. А то при страните, дойде момент, като някак си го усетиш. Много ме го усетиш. Аз много не съм го усетил, но време му е, за да го усета по календара. Какъв живот сте? Така имам пред личния ви живот. Виждала сте никой? Ни пушене, ни пиене, ни цигари, ни абсолютно нищо. Жена не ръкне на никакви работи. После и тя удачно дело. За нея знае. Тя във Венския Буш театър, Венския театър на Виена, уби Тодор Паница, който 1907 година застреля в България прочутите Иван Гарвов и Борис Сарафов. И след толкова години запознавам се аз с нея, а тя е донския дом на много богати родители. Учила беше на година, т.е. малко започна, висша търговия ще мина. И после с нея наредихме, като се понася с мене, да я довърши във висшата търговия. Отида в Виена, в градския театър на Виена, като се дава представление, там присъства и този Тодор Паница. Тодор ли беше русски? Тодор. А тя пък приятелка се оказала от Минско с жена му. И така заедно отиват в операта и в повечето на опера му тъгли куршума за оплачене, кой уби знаменитите македонски борци Борис Сарафов и Иван Гарвов. Там от театър. Лежах 6 месеца затвор, понеже страдаше много от бъбрици. А всички използваха това положение да не се разбере повече от бъбрици и с присъдата е не да се помоли се за незабравями, да се изгони от Австрия. Наказанието в думата изгони. Понеже ако се разбереха бъбрици, македонците въобще българи ще първат вината, че австрийската, гледайки им човек така, например, вместо в болница да я държи, нали, затворен, нали, болни в затвор, да си отиде. И след час месец пуснаха. И се даде при мен. И те оженихме. Измъчваше ли се от това, че е убила Тодор Паница? Измъчваше ли се от това, че е убила човек? Да се... Да. Ами аз съм това се измъчва. Не вие, тя. Тя? Да. За предател, ако и друг би убила. Тя беше мъж. И едно момиче на много богат му родители. Абсолютно бедна. Тя си го казваше.
Отива тук, отива там, отиваше. Един наклонен човек. Нека в България намериха кръг, който да ми допадне духовно. Брех при тия, брех при уния, брех при разни софисти, всеки други са. Тук, като дойдох, казах, къде ти бил моето место? Вие след 1934 година и особено след войната живеехте в Небето. Аз да бях в България в едно време, пак ще бях пълно в България. Не ми знаеше квартирата, в София като студент. Сменява се квартирите. Разбира се, никой не знае, ако има малко нещо. На пазар си видно, отколкото има. Пазар, като скрито е. Ако има оръжие, то ще е оръжие за запаша в Македония. И то е скрито. И си ми кажа, че ми работа, па са скрити. При студентите, при когато време не се явяват, двамата я подозирах нещо, че шаркам нещо по други работи, но мълчат си. Нали? Така ще ходиш и свободен. Ама от 1934 до сега вече близо 2 години са в нелегалност. Кажа ли, че така е? Страх изпитвали ли сте някакъв път? Страхували ли сте се някакъв път? Не ми се случва. От днес се страхувам. Да речем, до мен се доблиза смърт или дори кой път се каже, случайно съм си да препадна. И тогава се опасва човек с нали. А гледа се виси надолу. Такъв страх смъртен, както разбира вашия въпрос, не ме е яхнал, не е имал случай. Опасение друго е. Страх, аз виждам като страх да го сещам. Но опасения, то може да е най-спокойно разсъзнавайки да има. Да речем, сега съм това положение, но ако бих бил в това положението си, то би било живеене с големо опасение. Че всеки момент може от никъде да чракне нещо, нали? Той си живеене с опасение. С опасение на много места и много пъти по-дълги скорими, месец, 2, 3, 5. Но бил съм на щех. Аз или другари, нали? Знаем. Но да ме е страх и да живея със страх, искам да кажа, не бих живел. Съм такъв страх си има, като вие сланах мисълта. Не ми трябва да живея. Защото е напълно свършен се. Живота е, както една песничка пеехме. Животът то е мигновение. Човек на призрака е, би се оказах. Той мами се на 10 сладки. От дулката до сами гроб.